Това е тема, която е водеща за мен в кампанията, която започнах още в началото на моя мандат, за закриване на така наречените възпитателни интернати, в които в България са настанени деца в конфликт с закона. Това са институции, това са места, в които зад решетки са въдворени деца, включително малолетни. И то за простъпки, не за престъпления, за простъпки, за които възрастните не носят отговорност. За скитничество, за просия, за проституция, за бягство от дома и от институции. Вместо подкрепа и грижа, децата, които са жертви на обстоятелствата, са подложени в тези институции на насилие, включително на сексуално насилие, живеят при лоши битови условия, без лично пространство, без джобни пари. Още в първите месеци след встъпването ми в длъжност, това беше преди една година и половина, извърших проверка в всички тези интернати, написах препоръки до всички отговорни институции, изготвих специален доклад, който внесох в парламента, настоявах и участвах в изработването на изцяло нов закон за детското правосъдие, участвах в неговото представяне, настоявах за създаването на национална програма за поетапно закриване на тези интернати, като предложих първият от тях да бъде един дом, един интернат край Сливен, Драгоданово, където бях многократно на проверки и където многократно дадох пресконференции за условията там, включително и факта, че момичетата извършват сексуални услуги буквално за по 5 лева на местното население. Разказвам ви всичко това, защото в резултат на всички тези усилия практически нищо не последва и буквално в последните дни, през миналата седмица, там се случи пореден тежък инцидент, този път с фатален изход. Утре съм поискала и ми предстои среща с трети поред образователен министър. Написала съм трета поред препоръка към третия министър този интернат да бъде закрит. И в началото на следващата седмица свиквам всички отговорни институции на среща на място. За мен ще бъде изключително важно да чуя как вие се справяте с подобни случаи, когато просто гласът ви не е чут, когато институциите не се съобразяват с вашето мнение и препоръки на независими правозащитни организации. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Този форум е изключително важен за нас. Надявам се дискусията да е полезна. Пожелавам успех. It's your turn, Edita.